Здравейте хора, днес с вас ще отваряме Киндер календар. Днес е 1 декември. Ето го. Първи. Да знаете, влоговете, които по принцип щях да качвам, ще са ето такива. Шортове, защото просто не ми остава време. Има много домашни и може би само събота и неделя ще са влогове като влогове. Извинявам се за пократителния ми вид. Така. Ние отворим 1 декември. И ето той беше ясно, защото това са най-малките прозорчета. Аз забравих да ви покажа. Ето това са всичките. Имаме 6 такива, 6 яйчеца, 4 такива, 4 бомбончета, 3 дълги. Извинете ме. И едно голямо, което всеки знае къде е. На 24 декември е голямото. Утре мисля, че ще се пада то хипопотам. Или каквото е. Защото така ми изглежда, защото това е много дълго за бомбон. Или каквото и да е друго. Ето вижте го втория. Ще е доста дългичко. Ето тук. До ето тук. Доста се е дълго това. Всеки знае вкуса на Киндер кафе. Така че да. То е шоколадово. Ето го как изглежда. Киндер най-хубавите шоколади. Поне според мен. Ако искате, ето тук има едно за сканиране. Сега ще ви оставя снимка на него. Чао, чао! Вие ако искате, сканирайте да видите какво ще излезне. Бай, бай! Сложих ви го, приятеля, то току-що мина. Извинявам се, ако е късо времето. Ако трябва, го спрете на пауза и се го таковете. И утре ще се върнем с ден 2. Вижте го това. Днес отворихме за на това. Бай-бай!